гости, скъпи приятели на фолклора! Вероятно повечето от вас знаят, че програмата на нашия фестивал се забави с един ден заради трагичния инцидент у нас. И тъй като призванието на фолклора е да обединява, нека с минута мълчание почетем паметта на жертвите от летището в Бургас. Благодаря ви. И сега, тъй като живота винаги продължава след такива събития, нека да чуем вашите аплауси за участниците в 5-я международен фолклорен фестивал София 2012. България, Гърция, Италия, Палестина, Сърбия, Турция, Украйна, Япония. Уважаеми госпожи и господа, приятели на фолклора, 5-ият международен фестивал София 2012 е факт. Красотата на фолклорното изкуство от различни краища на света е вече при нас, тук, в столицата на България. Успехът на днешното събитие има важно значение за промотиране ролята на България в контекста на европейското културно сътрудничество, както и за мястото на София в този процес. С оглед на инициативата София – Европейска столица на културата 2019. Най-хубавото тепърва предстои. Още 4 вълнуващи вечери с изпълненията на нашите гости. Очакваме ви отново утре вечер в 19:30 часа. Своето изкуство ще покажат гостите ни от Италия, Палестина, Турция, България. Благодарим на нашите медийни партньори Българското национално радио, BBT, BTV радио, Метро